Духовната криза, част 2. След грехопадението ни, нашите предци, вместо да се покаят за изгонването от рая, беззаконието се увеличи. Каин уби брата си Авел и ширещото се беззаконие достигна до нечувани граници. Последва, разбира се, всемирния потоп, което е най-страшната трагедия, за която не можем да си представим на нашата планета Земя. Но нека си я припомним с думите на Писанието. И видя Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време. И напълни се земята със злодейства, всяка плът се бе отклонила от своя път на земята. Краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни със злодейства от тях. И ето, аз ще ги изтребя от земята. Битие 6, 5, 11, 13. И трагедията щеше да бъде пълна и земята щеше да се превърне в безлюден къс материя, както другите планети, ако не беше Ной, който, цитат, намери благодат пред очите на Господа Бога, беше праведен и непорочен, Битие 6, 8, 9, и направи всичко, що Господ Бог му заповяда, Битие 7, 5. И ето, аз ще направя на земята потоп от вода, за да изтребя под небесата всяка плът, в която има жива душа. Всичко що е на земята, ще се лиши от живот, но с тебе аз ще сключа моя завет и в ковчега ще влезеш ти и твоите синове. Битие 6, 17, 18. А след потопа, цитат, благослови Бог Ноя и синовете му. Битие 9.1. И им рече, сключвам моя завет с вас и с потомството ви подир вас. Битие 9.9. Една от клаузите на този завет е, който пролее човешка кръв и неговата кръв ще се пролее от човешка ръка, защото човек е създаден по образ Божий. Битие 9.6. И тази клауза е валидна до свършека на света. Но кой ли си спомня сега тези архаизми? Днес убийствата, омразата, злобата, ненавистта и тем подобни са ежедневие. Просперират агресивни религии, дори наречени християнски, които убивайки хора или самоубивайки се смятат, че принасят богожертва. Сравни Йоан 16.2. Сега бълват филми на ужасите, насилие, разврат и какво ли не. И не на последно място войните на силните държави срещу по-слабите. Също както в джунглата сред дивите зверове. Днес никой не си спомня за потопа и причините за него. Макар дъгата след дъжд да е обещание от Бога, че няма да има нов потоп. Но Божия гняв е непредсказуем за нас, простосмъртните. Сега хората обичат увеселенията и развлеченията и чрез тях те се самозалъгват и искат да избягат от себе си. Но човек не може да весели, когато най-скъпият му близък е на смъртно легло
и потенциалният мъртвец е самият веселящ се. Смъртта ни дебне навсякъде в засада и дори има законно право да дойде, когато си пожелае. Никой не може да й държи сметка по време на дискотека, на екскурзия, на плажа, а може човек и на фронта сред куршумите да остане жив. Смъртта е тайна, скрита от нас и не се съобразява с нашите желания. Тя не се страхува от нищо, от нея се страхуват всички. Ако се вгледаме внимателно в перспективите на живота на Земята, ще видим, че те са пълни с песимизъм, защото всяко раждане е обречено на смърт, всяка придобивка в крайна сметка загива, всяка земна радост е обречена със сълзи, всяка печалба е обречена на загуба. Това е нормалният светоглед на човека, а другото е самозалъгване и бягство от себе си. Иначе казано, красивото невидимо царство с много цветя само изглежда такова, защото страда от обреченост и това не е песимизъм, а факт, защото най-красивото става грозно, най-силното става слабо, най-трайното става нетрайно, най-богатото става бедно и така нататък. Но какво да прави човекът, който има самочувствие, че е господар на света и счита, че може да го преобрази? Как да се ориентира правилно или казано лаконично, какви очила да сложи, за да вижда света реално? И ако хората виждат света такъв какъвто е, ще изчезнат и за алчността, и егоизмът, и завистта, и всички пороци. Сега в самовлюбеното човечество, опиянено от идеите на Ницше, Фройд, Дарвин, Маркс, Хегел и други, забравя и дори не поглежда към небето и не се замисля, че арената на тази идеология, малката планета Земя, не се движи сама, а някой я движи. Той е наречен от всички поколения абсолютен и неоспорим авторитет. Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. Но тази движеща сила никъде дори не фигурира в модерните идеологии, а тъкмо от нея зависи животът на земята изобщо. Нека си представим само за миг, че земята спре да се движи или дори за малко слънцето престане да свети или усили своята палеща светлина. Хората не са сътворили земята. И това е възможно и не зависи от тях, както не зависеше и всемирния потоп. Нищо не зависи от нас. Наистина светът е устроен не по-човешки, а според законите на Твореца, заповеди, и в него са вложени нравствени норми, 10 Божии заповеди, които никой човек не може и няма право да отмени, защото те са написани на скрижалите на нашата съвест. А който не ги спазва, си понася последствията. Така светът в стремежа си да се прекланя пред нещо и пред някого, опита всякакъв вид поклонение. От многобожие, идолопоклонство, стигна до безбожие и в стремежа си към усъвършенстване и модернизиране на това поклонение, сега виждаме, че достигна до явен сатанизъм и отричане на Бога. Впрочем, процесът не става изведнъж, а постепенно. Забравянето на Бога и поклонението на тъмните сили винаги довежда до криза, духовна и материална. Но вместо да се взима поука от кризите, за да не се повтарят грешките, които предизвикват Божия гняв,
човечеството сякаш презира Бога и увлечено в гордо богоборство само провокира кризите. Така и примерът с следващата световна криза, именно Вавилонското стълпотворение, за което по-късно.